Здравейте от Красив Добрич. С нас се свърза един млад бизнесмен, решил да прави бизнес от Добричи, но бизнеса, който развива, е в Генерал Тошево. И като един млад предприемач, бизнесмен, дойде да покаже как държавата почва да го рекетира. И може да се представиш първо. Казвам се Йордан Маринилов Стоянов, от град Добрич съм. С течение на обстоятелствата случи така, че в Генерал Тошево се отвори възможност да имам някакъв бизнес, читав, който да се развива по някакъв начин, доколкото може. Колко кредита има, за да можеш да почнеш бизнеса? 3. Горе-долу на каква стойност са? Горе-долу около 50 000 лева. Около 50. Плащаш ли си редовно кредит? Да. Значи на 31 март се поръча от НАП за запор на сметката и с задължение от 4318 лева и 44 стотинки. Знаеш ли откъде са тези пари? На кой ги дължиш? Не особено. В смисъл такъв, че няма пълна информация, нали, точно какви са тези пари, откъде идват. А с съдия изпълнител свързали са да може да ти кажеш точно къде ги дължиш тези пари? Не можах да се свържа. Днеска ходех да търся определения съдия. Не можа да го намеря. Ясно. И вчера си получил още нещо от НАП. Дължиш 7360 лева и 79 стотинки. Това е, като погледнах, от най-старата дата е от 8 месеца. Август. Да, то... От август до сега имаш натрупвания. Тези задължения са към държавата за осигуровки. Това е осигуровки, данъци, които не съм... Пак казвам, не съм спирал да правя някакви плащания. Просто имах затруднения, точно баш срещу зимата. Труден сезон е зимния. И на всичкото... 6 месеца с натрупал задължения. Колко работници има при тях? При мен в момента има 3. Имам 3 работници. С тебе 4? Да, с мен сме 4. Заедно сме 4. Като един работник, значи аз имах още един обект. Казвам имах, защото се налага и че го затварям. С другия обект колко? Когато се натрупава тези задължения? Имах още 2 човека. Имах още 2 работника, знам, че поради невъзможност да я плащам, се наложи да ги освободя. И един работник си го взех при мен, понеже летният сезон ми е малко по-силен. Имам нужда от още един работник и си го взех при мен. Значи ще ти запорират сметките и после така в 7-дневен срок да им платиш тези задължения. Които са като осигуровки, като заплати, дължиш ли някакви? Заплати не. Заплати си ги плащаш? Да, си ги плащам, изчиствам всичко. Просто това, което остава като задължение, остава главно към НАП, но пак казвам, аз не съм спирал да внасям пари. И лятото... Може да не са достатъчно. Лятото ти е силния сезон. Да. Ти като отиди казали им, че ще можеш до 3-4 месеца да си платиш тези неща, да их чакат. Доколкото знам от моята счетоводителка, те са опитали да се свържат с мен. 2-3 пъти, може би. Толкова така са казали. Понеже аз съм баничар, аз работя вечер и се прибирам сутрин и телефона ми не е... Просто се случва много често да не е при мен телефона. И да не да връщаш. Просто не съм успял да им дигна. Защото просто умората, който е баничар, знае. Умората е много голяма. Разбирам, че да, не са свързал с тях, те са опитвали. Да. Но са успели да свържат с счетоводителката. Да, успяха да се свържат. Така че сега
Ходи ли в НАП? Направи ли среща с тях? Ами да, ходех, само че не можах да намеря никой. В смисъл, не И можах в да НАП намеря. няма. Ами да, те са на едно място. В смисъл такъв, този, който завежда делото срещу мен, И го няма. го няма в момента на работа и Значи вчера е успял да заведе този иск и днеска да го няма. днеска го няма, да. И аз бързам да отида сутринта, защото знам, че... А тук да му пише някъде името изобщо. Да, В този документ. има го, да. Следващия. Ето. Аз Зорница Стоян това. А кога... Казаха ли кога мога да говори с нея? Кога ще е на работа? Ами казаха ми, че утре ще има работа. Утре ще е. Днес не е работа. Добре. Значи, виждате как почват репресиите. Те може би продължават. Хора, които искат да осъществят някакъв бизнес, които помагат на обществото, нали, закуски имат нужда хората. Човека от сутрин, рано, може би, да, от сутринта, ранните часове по тъмно, почва да прави банички, друг вид закуски, за да може да изкара някой лев, осигурява още 3 човека. И за да не пренебрегне хората, които също са трудят, решава да известно време, защото няма ги просто финансовите средства, за да се плати дължимото към държавата. Тя след няколко месеца почва репресии, като не търси начин как да си ги вземе и да може да върви бизнеса. Ами ти казва, до 7 дена трябва да платиш. И в тези 7 дена, ето първият ден от тези 7 дена, човека, който го изготвил това съобщение за доброволно изпълнение на основание член 221 от ДЛПК, на следващия ден го няма на работа. Може би някъде по... Нали, пак е на работа, сигурно някъде по обекти, но изключвам това. Просто за 7 дена човека трябва да плати. Ако иска да работи, трябва да плати, сега ще ви кажа точната сума, 7360 лева и 79 стотинки. А той не е спал. Чуди се как да може да продължи, защото ще трябва да остави хора на улицата. Ами това от нас ще поддържаме връзка да видим какво ще е развитието. Най-вероятно развитието. Това е се дълбоче. Какво е най-вероятно? Най-вероятно развитието ще е... Аз ще покажа документи. Нов кредит. Нов кредит. Нов кредит, това е. Нов кредит, ама те както ти са запровирани сметките, може и да не ти дадат нов кредит. Не на мен. Има родители, които могат. Да. Този въпрос все още. Хубаво е, че има кой да ти помага, но ще е хубаво и държавата да помисли за българските си граждани, да не ги праща в чужбина да робуват, а да могат да си изкарват достойно средства.